Не знам дали знаете, но в България тържествата се делят на две части. До Бяла роза и след Бяла роза. Време е да спеем Бяла роза. Бяла роза с ръцата, ще затича в устата. Какво среща аз ората? Бързо слънце да изле, да изле да залезе, че да и да начеш пата. Бяла роза с ръцата, ще затича в устата. Здравия на вас! Здравия на далечната компания!